Не се разказват приказки наопаки. Ламята никога не връща златни ябълки. Животът е това, което е. Защо да си задаваме въпроси? Повече черен, отколкото бял. По-уморен, но не по-помадрял. По-любопитен от всякога. Питам враг ли ни е времето? Всяка секунда в живота е дар. Не с часовник и не с календар. Той се измерва с минутите, споделени с друг. Жив си ти само в минутите, споделени с друг. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който има свое място там. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който то обича. Вярвам в чудеса. Много видял, ала малко разбрал. Много припъва, но никога спрям. И слава Богу, все същи.